Здравейте, сега аз ще ви покажа моята стая. Сега ходим към... Оп, ето е моята стая. Тя е близко. Ето, тук почва, влизам. Ето я, тук е вратата. Това е вратата, даже си има и шпионка. Едва ли ще видиш нещо просто шпионка. Ето сега. Ето, това е, тук там е телевизора, тук има една картинка. Тук са един много без точка, където ще стоим. Това е, много ми хареса на мене, радио с 3 канала, специално на хотел България, в който ние сме най-хубавия хотел в Бургас. Сега, тук се оставя дрехти. Ето вижте каква хубава гледка се открива пред... Каква хубава гледка се открива, само да отворя. Ще оставим затворено, да кажем. Вижте, вижда се морето, островчета, кей. Ето има една църква. И всякакви други работи тук. Цял Бургас е пред нас. Ето там се вижда, може би още една църква, не знам дали виждате. Автобусчета. Има дори стоки произведени в Германия. Това е Митко, който също прави видеоклип. Нали? Тук е моят багаж. Ковката от телефона ми. Ето така, видяхте стаята, нали, общо взето. Туалетната забравих да ви покажа. Ето кралския клозет. Ето тук си мием ръцете. Вижте какво хубаво огледалци има, вижте какво хубаво закачено, само да не го откритим. Чекай сме чупачи. Хубаво. Хубаво, такова, нали? Тук сапунчи, вижте. Виж, сапунчи. Така. Нашето приключение приключи, драги зрители, но не за дълго, защото сега ще отидем на гости на Енчо. Има климатик. Има климатик. Тук живее Енчо. 311. Енчо, Николайчо, Да. кажете здравейте. Влезе малко. Какво стана? Влезе в малко. Е ужасна. Защо ужасна според вас, деца моите? Тя е идеална. Перфектна направо. Има радиото. Знаем. Влез Може в да ваната. пуска тук. Влез във ваната, Има само. колонка тук. Влез във С ваната. обувки. Да, влезе. Влиза във ваната с обувки. Изчакай. Върнете, много хубаво! Много жестока, нали? Миналия канал беше много бав. Знаем и ние открихме това нещо. Радиото. Да. То сме снима на видео. И ще качам YouTube. А, не го! Не, че го!